Здравейте, аз съм Ая и отдавна сме се виждали. Реших отново да започна тези клипчета. Надявам се да съм полезна на някого. Сега, без да бърборя супер много, ще ви покажа моите 3 спешъл трикчета, с които направите грима си по-интересен. Надявам се да съм полезна. И така, първото трикче, което ще ви покажа, е свързано с молив за очи. Единственото, от което ще имате нужда, е един съвсем обикновен молив за очи. Хубаво е да е малко по-мазничък, не е много сух, т.е. не е молив за вежди, но молив за очи, мазен, тип кохо, не съм сигурна как се произнася точно, но знаете за какво става въпрос. Може би ще намеря да ви покажа как се изписва. Ето тук, вижда ли се? Да. Единственото, от което ще имате нужда, е такъв молив за очи, с ето такъв завършък накрая. Виждате ли как е леко заоблен върха? Тук имам един молив, който не е с такъв край. Може да видите разликата. Да видим. Ето разликата. Може да използвате този молив, т.е. обратната страна на молива, за да направите опушен грим. Не знам дали сте се сещали за това, но когато го нанасяте на окото си, както аз съм направила в случая, когато направите линия, след това просто поставете заоблената част в единия край и размъжете леко. Това е наистина много лесен начин, нямате нужда от абсолютно никаква четка в случая, за да направите базата за вашия опушен грим. Казвам базата, защото след това ще се наложи да сложите сенки отгоре, за да фиксирате пигмента, за да може вашия грим да е дълготраен. Може да използвате черни, кафеви, сини сенки, зависи какъв ефект искате да получите. Например с черни сенки и ето такава четка. Може да използвате подобна за малки детайли. Трябва да е с меки косми. Виждате как е. Или ето такава за по-едри детайли. Разбира се, ако нямате четка, подходяща за този крем, може да използвате тампонче за уши. Ето така ще се получи, ако използвате черни сенки. Взимаме тази четка. Тук на ръката си вече съм направила нещо опушено. Просто нанасяте сенките в основата. Това трябва да се постави в основата на миглите. И леко размазвате отгоре. С вече направената база. Мазната консистенция на молива и сухите сенки отгоре ще задържат грима ви наистина. И така, следващото трикче е свързано с контурирането на лице. Имам много старо, ако не се лъжа, много старо видео в Webbox. Там правих контуриране с прахообразен продукт, като ето този. Беше друг, разбира се, това беше доста отдавна, но това не е лош продукт, между другото. Bourjois Bronzing Powder. Мисля, че в България го има. Може да използвате всякакъв матиращ. Пигмента е наистина мат, по-тъмен от вашата кожа. Може да използвате всякакъв подобен продукт, за да направите контуриране на лицето си. Но аз открих нещо, което харесва повече в последно време, защото изглежда по-натурално. Използването на кремообразен продукт. Това е много по-тъмен фондиотен от моя цвят на кожата, както виждате. Може да използвате това вместо прахообразен продукт, да направите. Получава се, ако го размажете и следите наистина добре, се получава изключително естествен, натурален вид. Използваме такава четка за размазването, но може да използвате само и пръсти, не е проблем. Много удобно и с подобни стикове. Това е просто стик от Max Factor. Много по-тъмен цвят отново. Просто го нанасяте в ето тази част на лицето си, когато направите смешната рибешка физиономия и се получава наистина много приятен ефект. Контурирането е нужно дори в съвсем малък процент, когато правите пълен цялостен грим на лицето си, защото има части от лицето, които трябва да се осветят. Просто кожата там е
по-тънка, прозира повече и самата конструкция на кожата е направена така, че изглежда по-тъмна. Това са ето тези части на лицето, особено покрай очите, устата, носа. Но има части, които ако просто плоснете фондиотена си отгоре, върху лицето си, вие ще осветлите тези части, но ще осветлите и някои от частите, които по принцип е по-добре да бъдат по-тъмни, за да може лицето ви да има този 3D ефект, който натурално има, ако мога така да се изразя. Надявам се да ви е полезно. Нека видим и третото. И така, третото ми трикче е свързано с така наречените биби кремове или сиси кремове, наричат се по много различни начини, като специално според мен това е просто маркетингов трик. Това са кремове, които фирмите, които ги произвеждат, твърдят, че те поддържат кожата ви по някакъв начин като крем, но в същото време те имат и лека покривност като фондиотен. Не, повечето от тях, разбира се, те нямат покривността наистина на фондиотен, но така твърдят. Идеята е наистина много готина, но вие също може да направите сами нещо подобно. Единственото, което трябва да използвате е вашия фондиотен и крем. Това е просто бронзиращ крем, който ползвам от време на време, а това е фондиотена, който ползвам в момента за всеки ден. След като ги смесите, може да получите желания ефект. В случая този крем, BB CC крем, той ще бъде лек крем, лек фондиотен, който ще бронзира вашата кожа и ще има лека покривност. Може да сложите всякакви видове кремове, ако искате вашия BB крем да е матиращ, просто трябва да сложите матиращ крем. Ако искате да е подхранващ, трябва да сложите подхранващ и така нататък. Трябва обаче да призная, че но някои от по-скъпите марки, които произвеждат подобни кремове, си заслужават просто защото те влагат наистина много скъпи и добри съставки за вашата кожа. Така че ако се замислите над покупка на такъв крем и може да отделите малко средства, по-добре просто използвате моя трик. Надявам се и така, надявам се да ви бях полезна. Скоро ще пусна нови клипчета, в които ще показвам грим, малко прически, мода, разбира се. Ще има и клипчета с подаръци, тъй като в момента аз не съм в България и знам, че много от живеещите там, много от вас не могат да си позволят да си купят продуктите, които аз мога, чисто физически, просто те не се продават в България. Така че покрай Коледа ще направя няколко подаръка за някой от вас. Поради тази причина просто регистрирайте се в канала ми, тук отдолу някъде е копчето, subscribe, може би от тази страна, не, от тази. Оставете коментар какво искате да видите от мен в новите серии и приятен ден, усмихвайте се повече, чао!